Гледаме парламентарната сцена сълза и смях с председател въста клас на Цецка Цачева. Цачева е силна жена, вярно е, но и тя не устоя на грипа. Ама той як грип е? Не е да кажеш майтап нещо. Това не е грип, Геро. Това не е кашлица. Това е топовно уръдие. Другите заместници на Цачева реагираха подобаващо. Те да не се смеят много, че да не бъдат следващите, които ще изхвърчат от парламента. Амаха.